Често ме питат, ако сложим светещ таван в баня, някаква муха, нещо, някакви пайци могат ли да влезнат през профила и после да се виждат зад платното? По принцип отговарям. Ако става въпроса за бюджетен упънат таван светещ, боядисвате си с грубия таван с бяла боя и това е. После ние ковим профил по периметра. Той максимално плътно става до стената, после се вкарва платното и се затваря с гумова тапа по периметъра. Като цяло това е много херметично става, защото, нали все пак, пар, вода, някакви мухички, всичкото е измислено, да няма нищо, възможност да влезе зад платното, защото тук е ленти и всичкото така нататък. Значи, може, просто че трябва всичкото да се измисля как е правилно.